Отпорът е тука! Отпорът е тука и ти дишаме във врат! Ако имаш образци да ти видам сурат! Ние сме тука, от нас пукна тежка булка, приберици, марколите и марш от тука! Цел народ против вас, стъклената тупалица, бърза пита лекарства, прости урта главица, ки удриме по вас, ки излезе корупция, пробайте да се спасите от народна ерупция, нема друга солуция, едноставно ще паднете, сами си направите по глава, ке се мамнете, се правите патриоти, огради се чугате, заборавате репортейци, по народът лукате, мамате, плукате, ве тръпа мушка, неква месец, побъдне ги гукате, ке се брукате, защо много се пукавте за 4 години, ракавине засукавте, ве тръпа има уште от 2006-та, месец станувате, вращате я честа на народът, ви го донесете до стап, той ви са хората, ке си скърши врат!